И здравейте, правим Майнкрафт България клип на Counter Strike. Тоест, Killer 1. И сега ще убиваме селяни, само да го пусна. Чакай! Не! Не, май това, да. Това е. Защо да бъде екрана, бе. И ето, сега тия малките ще ви убиваме и големите. Какво зведирче? Абе! Майната ти къде е? Муло! Мира, бе! Кочи. И сега почваме да го разтъкваме. Аз съм нещо като Килър. Те не знаят, че съм аз. Ето, пускам ги. Познах нещо, писах Килър. И сега ще играя с килъри. Те го малко сведирчи. Ой. Та пак. Да, и сега играем Килър такова. Ама какво ти бе? И започваме. Извинете, че сме съболиви. По-скоро сме хремави. Пълни. Да, хремави. И нека казали ти да го говориш. Майка ти стара. Слагам заради нещо. Почваме, братко, почва циганската работа. Така. Абе, тия бам коня е на мръсното му коня. Бам коня майката му стара. Паро, майката. Чух е тук май некой. Да, знаех си. Ето тук мазен. Айде. Бута екрана. Ето мръсен ласен на лаки го убих. Може да дойде още един. Аз сега видях един. Тихо. Тихо. Не. Ай, пройш да кивър. Ай, ме. Не, те ме видях, че съм аз. Чакай, излъжам ножок. Пройш да кивър. Килъра, мръсен. Чакай, те не знаят, че съм аз. Здрасти, хора. Къде е килъра? Те над килъра, бе. Ай, сега умираш. Умираш, бе, копеле. Ела, циганче малко. Ела, майка ти стара. Ела, бе. И ти ли искаш да ме целунеш, бе? Да, ти ли, бе? Детска градина? Надявам се клипа ви харесал. Майка ми стара на то. Подкадона. То умира. Да, те са мръсните, ви казах хора. Майка ти стара! Мирай! Абонирате за нас, да се абонирате и да харесвате. Късо оригинах, братко. Втори сезон ще правим още клипа, съжалявам, че на Великден направихме. Майка му стара на то. Ще преберем. Майка ти, здрасти, аз съм ти майка. Страхто от тъмното. Да ти разкажа приказка? Ти си малко копеле, да ти кажа. И като ме гледаш така... Си мъртъв! Разбра ли? Сега да ги намерим другите гумна. То пръснал! Джони, не ме заставай! Добре си. Нека казали ти да се обръщаш, бе! Джони, защо винаги се смалям? Нека казали ти да се смалям! Мал, ще ти я пуска на майна! Влади! Станчо! Не! Спри! Там има призраци! Бокук! Паде долу тук! Мръсно копеле! Мира, бе! Да, то може да абонират. Ти с това абониране ще гръм главата. Бар майката. Бар майка на това мръсно лаги. Митко палака тъпна страна, лапда му си сера в устата. После се чуди за какво съм го хейтвал. Мангал.
Къде е Митко, е? Насрано гащи. Гащите ти говорят ли, бе? Майка ти, ей! Майка ти стара и мага. Я? Това не съм го забелязал преди, защото ми излиза някакъв друг ноутпад. Аз сега ще ви покажа как да го разгледате. Като Counter-Strike нивото това. Let's go. Плазманк. Има един на бъто, има сега един на бъто. Чакайте само. Мите! Да. Ай, моля ти се, пусни ми гейм мода. Не бе. Чек. На мен още ми се познава и ми търсиш гейм мода. Мариане! Да. Никога казали ти да говориш, бе? Кой си ти? Кучето ли си, бе? Аз съм Джони Тапанара. Ония малкия? Да, крия се зад една кутия. Крия се зад една кутия. Да, крия се зад една кутия. Също открия майка. Стара. Ева. Няма да ме откриеш, аз съм във въздуха и лета. Бла. Да, не можеш да летиш. Ще те убия. Ела, бе. Крия ти се. Чухте са. Майната ти. Мите, ай включи се, иначе ще те пребил. Нема. Мръсното ти лаги малко. Ще го намеря. Не! Сега няма да свърши клипа, майна. Интересно става. Да, интересен клип става, може да абонирате, стига да... Престани, бе! Насрах се заради тебе това абонирам. Да, абонирате и аз стига да кажа това. Изчакайте само за малко. Само ще изгъсна за малко камерата. Сега само да открием това малко лаги. Май чух някой. Чакайте само да го не открия. Това мръсно лаги да му се сървстат. Май видях. Мариане! Тук ли си тук? Ела, в кракаланиките ще съм. Тихо. Ще ме стреля с отваря айф, майка ти стара. Тихо. Майка ми стана на това. Тихо. Може да се обидите, стига да го Мариан. Тихо. Ще не ме вижда. Не съм аз, бе. Ти се не види. Да, бе. Ще ти падна на главата. Няма да се усети. А не съм аз. Ти си, бе. съм. Мите! Здрасти, Мите! Пич! Праш ли да ме гледаш така, Неудобно ми е. Съм с ръце, без ръце съм и те гледам. Нещо? Ще смачка. Не бе, Мите! Не ме гони! Успокой се, моля се. Ме спрашна го пак. Умира, бе, Мите! Не бе, чик! Не ме уби, бе! Умира, бе, мангал. Майка ти стара. Само да ти дойдеш, ще ти докупи малките ръце. Сега ще разшепя. И сега почвам пак да игра. Pro is the killer. Сега Митко е килъра. Само да пак да изгасим камерата. Сега ще ви покажем. Само на Митко килъра. Да го открием. Сега ще почвам. Ще ляма, че се правим тъмници. И сега Митко е от малките келемета. Той сега си е викнал приятелите. Не ти ли казах? Мите! Успокой се, бе, пич. Джони! Махам се от тук! Киварите ще ме разбият. Майка ти стара. Тихо. Взимам лък. Гледай го. Мръсни неща ще правим с това. Тихо. Путко! Убих го. Убих, гад! Да, беби! Не, Митко идва! Сега ще ме цели с отвари, без да го видя.
Че е сега? Нещо са... Братче, защо падах тук, не съм за. Ще се напикам. Ай, къде е толкова левел? Чакай да полета. Чай, Митко, скака. Хайде, сега ще го сгъса. Не, няма да го пука. Сега ще продължи. Да, ето. Сега Миткото ще го убие, бе. Абе, много съм зле. Ще го бия с гребла. Ау, гледай. Митко си е сменил човека. Не. Не! Остави ме, Рамира. Мите! Моля те! Не! Страх от тебе, страх, бе! Помощ! Поводях от този Митко. И ми изчезна. Ах, майка ми, мръсна. Сам да те видя, ще ти еда майка. Айде, братко, къде си, бе, Мите? Ще се заключи във вратата. Митко гони! Его! Ало! Или запути! Мите! Брачет! Шш! Пикло! Къде си, бе? Ай, то наистина Митко изчезна. Ах, майка му, стара ми, то ми так. Това епизод ще бъде дълъг. Врата ме заболя. Митко! Уби го, мръсното лаги там седи. Чакай да изода. Да, ето е малката улица. Ето, почвам. Не, айде, бе. Ето го, Мариан. Ето го, белата блузка. Его, Мариан. Мариан, не може да ме видиш. Кой е зад мен? Погледни ме. Добре, ето, виждам те. Много си дребен, бе, сладур. Какво? Що правиш, бе, буклук? Майка ти се ради. Пребия майка. Сега ще те убия. Сега съм на геймот и ще те убия. Не, моля те. Не. Абе, не плюма, бе. Престани да правиш звукови ефекти. Сега за малко ще го изгатвам. Мариана, само да не си смениш човека. Сега се го сменя. Сега съм Хероbrine. Добре, сега не си Хероbrine. Ти си с твоите приятели. И аз сега трябва да ги убивам. И аз съм килъра. Айде. Ай, почваме! И не ми слагай камерата на таблета. Почваме, братко! Циганска песен за малко. Айде, ще набием малките цигани. Where's the killer? Аз съм килъра. Те не знаят, че съм аз. Хора, здрасти, обикновени хора. Как си, бе? Аз съм килъра! Убираш. Това е края. Не е края, да. Нещо? Аз съм килъра! Букук! Ай, умира, бе, Патко. Здрасти, обикновен човек. Как си? Значи, знаеш какво си ти? Мръсно копеле. Чух нещо, май. Мръсно копеле. Аз съм Хероbrine, много лаги. Сега на това лаги му се сръв в стата глиса. Ева. Мите. Ето го, уби го. Сега ще убия и... Пускам го. Сега ще убия и Ник. Ето го, Ник. Ник. Абе. Не, просто килър. Мариане тук. Тихо. Просто килър. Аз съм килъра, гледа.